Изключително щастлива съм да кажа, че до мен е Александра Томова. Алекс, здравей, честито за наградата. Първо, кажи ми какви са емоциите ти. Благодаря ти, Мими. Ами, много е странна емоцията, защото обикновено съм от другата страна. Аз съм в организацията по раздаването на наградите, но сигурно е много приятно някой да оцени труда ти и да го награди. Определено си номер едно в раздаването на награди. Виждам, че и в получаването днес печелиш награда именно за списание Code Life. Разкажи ми малко повече за него. Code Life е една моя дългогодишна мечта, която, разбира се, нямаше да бъде възможна без госпожа Мария Бонева, която е нашето гравитационно поле, което ни събира на едно място да творим, да създаваме и да се опитваме да наложим един по-висок стандарт на модата, лукса, лайфстайла в България. Списанието е на една годинка, навършихме я съвсем наскоро и тази година се очаква едно по-ексклюзивно издание, сезонно, пролет, лято, есен, зима и сигурно ще ви изненадаме с много интерес корици и много интересни събития. Ще се опитаме да дадем още по-голяма сцена и още по-голям подиум на българските дизайнери. Значи, можем да кажем на нашите зрители, че предстоят много интересни неща. Следете ефира на Code Fashion и, разбира се, списание Code Life. Алекс, че много ти благодаря за разговора и ти пожелавам още много награди.